Европейският парламент гласува пакет от мерки, които забраняват двойния стандарт при храните в Източна и Западна Европа. Докладът относно по-доброто прилагане и модернизирането на правилата за защита на потребителите в Европейския съюз беше гласуван на последната сесия на този Европейски парламент с 474 гласа за, 163 против и 14 въздържал се. Така се сложи край на практиката от хранителния бизнес за производство на двойно качество. В бъдеще, ако се установи различно качество на един и същ продукт, ще се третира като измама с храна и ще имате тежки финансови санкции за некоректната фирма. Глобата ще е в размер на поне 4% от годишния оборот на продукта от нелоялния търговец. Добрата новина е, че първата петиция на България успя. Тя бе създадена и връчена от омбудсмана на държавата госпожа Манолова, обедини много браншови граждански организации, известни личности. Двойния стандарт на храните касае над 120 милиона потребители. И колкото и демагогски да звучи тази тема на фона на европейските избори, ясно е, че в 21 век ще говорим за качество на храните. Това качество, което ние търсим като потребители, първа ръка, защото европейското членство дава възможността за уеднаквяване на качеството на храните, а като първа стъпка посоката е много верна, защото очаквам в края на следващия мандат Европейската общност да е поискала да няма двоен стандарт на храните в лекарствата, бяла и черна техника, в перилни и битови препарати и много други неща, които на гърба си усещаме като потребители, че имат разминаване в качеството. Позволява се да има отклонения не в основния, а в допълнителния състав на храните. Пакета включва няколко акцента, а те са следните. Една стока под един и същи бранд трябва да има един и същи основен състав. Отклонения могат да имат допълненията и да бъдат свързани единствено и само с претенциите на определени потребители от различни държави с оглед на вкусовите предпочитания. Третирането на двойния стандарт като измама с храни е огромна крачка, защото вече влизаме в наказателни процедури за нарушаване на конкурентно право. Това е измамата с храни. Всъщност, много е важно да подчертаем, че в България няма производители, които работят по двоен стандарт. Били те представители на мултинационалните компании. Това, че нямаме и национално законодателство, което да разрешава производството по двоен стандарт, ни прави абсолютно чиста платформа за провеждане на изследвания, които ще започнат и ще течат 18 месеца за създаване на единна методология, а оттам и за създаване на единен орган по контрол на храните. В момента в посока качество. Процедурата за изследване на храните ще бъде водена от Комисията за защита на потребителите, в чийто орган браншовите организации имат представители. Действията по практическото прилагане на пакета срещу двойния стандарт от директивата трябва да се задействат от държавите членки. В най-кратки срокове, за да могат да се прилагат съответните мерки срещу некоректните компании. Идеята е, че европейските потребители заслужават единно качество и здравето на потребителя е във фокуса на всеки един производител и търговец на храни. И все пак, според експерти, е необходимо да се засили контролът върху храните и да се прецизират стандартите за производство. А диетолозите коментират, че няма вредна храна. Проблемът е в прекомерната консумация на едни и същи продукти. Необходимо е хората да се хранят здравословно, разнообразно и в определени количества. Средата на живот също е от първостепенно значение за здравето на потребителите.